За четвърти път барман от Варна постави световен рекорд за най-много коктейли. На 14 март 2014 Пенчо Пенчев направи 2014 коктейла. За постижението му разказва Ивелина Нягулова. Според правилата, за да се постави рекорд, първо трябва да се направи меню с максимален брой коктейли, а след това те трябва да бъдат приготвени. Пенчо Пенчев подбрал 2014 коктейла по свои и чужди рецепти. За да докаже майсторлъка си, барманът трябваше да прави коктейли, посочени от менюто на случайен принцип. Признавам, че в началото не вярвах, че Пенчо има 2014 коктейла, но той ми каза, че има дори повече. Над преварата се включиха още двама бармани. След стотина забъркани коктейла, съдията на Гинес беше готов да даде тежката си дума. Този коктейл, който го правим в момента, Морска столица или Си Кепитал, успя да убеди журито. Нали, което по принцип няма право да опитва коктейлите, но помириса го, тества го и каза, че е много добър. Нали, и каза, Пенчо, ще трябва да дадем вече дипломата. За първи път Пенчо поставя рекорд за най-много коктейли през 2002. До днес два пъти са му го отнемали и един път сам го е подобрявал. Какво усещането за пореден път да получаваш? Ами, удовлетворение от работата и това, че все пак се го вършим отново рекорда и не смятам никога, докато сме живи, да го оставим на други държави, да го притежават. Всъщност ние в Гинес точно това търсим. Човек да бъде упорит и постоянно да се стреми да бъде най-добрият в своето поле на действие. За новините на Нова, Нивелина Няколова.